Последните дни TVSAT.com разгласява твърдението, че са собственик на цялата кабелна мрежа в Пловдив. Истината е, че съдът много отдавна се е произнесъл, че фактическият собственик е Цифрова кабелна корпорация. TVSAT.com цитират номера на документи и актове, като се възползват от факта, че никой абонат няма достъп до пълната документация. Всъщност, TVSAT.com са въведени в мрежата неправомерно от страна на частния съдебен изпълнител Величко Апостолов. Ако те имат претенции върху собствеността на мрежата, тогава защо бяха въведени като владелци, а не като собственици? При това те трябваше да бъдат въведени като владелци на кабелна мрежа само в малка част от район Централен, която Цифрова кабелна корпорация не използва. Цифрова кабелна корпорация призовава своите абонати да проявят малко търпение и да изчакат, тъй като в най-скоро време органите ще се произнесат относно неправомерните действия на конкурентната фирма. За момента не виждаме да е увредено, отворена е шахтата. Вече 4 дни екипи на TVSAT.com преследват техниците на Цифрова кабелна корпорация, където и да се появят, и пречат на всеки опит да се работи по мрежата. Това е придружено с арогантно държане, блъскане и удари по наши служители. Имаше дори опити да се счупят камерите на DCTV, които документираха развоя на събитията. Няма снимаш, Макс. Къде отре камерата, бе? Изчезва тук. Кой е, бе? Що удрят? Пак са тук. Това е обществено такова. Няма обществено. На десетки места около шахтите стават грозни сблъсъци, след което се пишат жалби срещу нашите техници. Много от техните служители са преоблечени в работно облекло с инициали, които наподобяват нашите. Ако всичко, което казвате е вярно и законно, тогава защо са необходими тези игри? TVSAT.com иска да внуши, че Цифрова кабелна корпорация реже кабели. Те казват, кой собственик на кабелна мрежа ще се отреже сам кабелите и ще предизвика гнева на собствените си абонати. Всъщност, TVSAT.com нямат абонати в Пловдив. Абонатите, за които става дума, са клиенти на Цифрова кабелна корпорация. Кой е собственик и върху каква територия ще се определи единствено и само в съда. Уведомени са Районна прокуратура Пловдив и Икономическа полиция. В момента текат проверки, на чиито резултати Цифрова кабелна корпорация разчита, за да се възстанови правдата.